Между другото, нищо от това нямаше да стане истина без Лъчи и без Светлин Къслев. С които имаме огромен концерт в Арена Армеец на 6 април. И това, което искам да пожелая на всички наши колеги е: пичове, стегайте се и правете зали, майната им на тия кръчми. Защото сме направени за по-големи неща. И е време рапарите и... Окей, разделяйте ги. И траперите, все тая, за мен е едно и също. Е време да правят по-големи неща от това да ходят като оркестър някъде да пеят. И е време да покажем, че стара вълна, нова вълна, това, което е сега в момента тук, е най-доброто от най-доброто и до сега не е имало толкова добро, като това, което е в момента. ACBG, Murda Boys, MBT, ние, Virgo, Криско, до сега не е имало такова нещо.